Има честта да връчи наградите. Първа класация за деня на нашата дама Светла Янкова с жребец Лярно. Собственост Пламен Колев от Търговище. Светле, заповядай да получиш наградата. Ето е мой дрес. Помощ от Иван Иванов, един от най-добрите треньори жокей на България за всички времена. Ето е и дамата Светла Янкова. Миналата година Светлето счупи ръка и не можа да участва на най-голямото бягане. Имаше шанс да спечели големи републикански резерви, но да много направи с Лярно. Тя има и други коне, които са може би по-силни, ама не мога да кажа за сега, това са тайни. На второ място Ив Грейси от далечното село Иширково с жокей Любчо Златев, собственик Драгомир Димитров. Честито, Драшко! Ив Грейси и Любчо Златев. И на първо място Евгений Веселинов, село Борован, жребец ВИП с жокей Мустафа Мехмед, треньор Борислав Иванов Даймана, всички го познавате. Ето го собственика, организатор, собственик и какво ли не в Борован. Пазете го, защото кошиите са негова заслуга. Най-хубавите коне в северо-западна България ги има точно този човек, Евгений Веселинов. Може да се сърдат другите, но това е факт. Честито на ВИП, аплодисменти!